Ела, около късмета си, не дай да бягаш. Момиче, ела с мен, клисура. Добре, да ви чуя. Шатрата, шатрата, шатрата. Моли се на танката. Да ви чуя. Къде да махне риската, каката, за да видя кърците. Виж ги, под шатрата са най-добре, гледай. Хайде, пусни ме да ми на метър. Не съм дава тралито, а седи метър. Не, просто секс, момиче, това е подот. Аз ще съм крум, ти ще си вървишки провод. Не прочетем и урока за шешман. Да дошла на пътес на база, види под юрка. Сега, ако ще ми се правиш, да Софиянка, ти ще подора. Не прославя това. Да махаш синята си, отново си показа полската опашка. Оближай се и ходи да учиш по история, да видиш какви мъже имаш клисура и в цялата околия. Вижте, най-добре са уния горе на терасата, сложили си. Скачаме, айде сега, скачаме. В шатрата, шатрата, шатрата. Моли се на танката. Къде да махне риска. Опа, така, ето го другия. Дай. Аз пак